Преди да започнем да обясняваме какво всъщност е това, което трябва да се направи, за да се създаде един добър сценарий, нека да кажем всъщност самата дума, самият термин, какво означава. Той е от италиански език, началото е от думата сцена. И обикновено, когато говорим за сценария, това е текстуалната част на драматическо произведение, било то филмово, или радио, или театрална пиеса. Всичко, което обединява репликите на героите, планът, описание на техните действия и не на последно място ремарките, които автора прави, когато изгражда сценария. Тези ремарки някога може да се окажат най-съществената част от сценария, тъй като те са свързани с това да се обясни по какъв начин точно ще протече действието, което ще се представи. Човека, който оформя сценария, най-често се нарича драматург, ако говорим за кино или за телевизия, но разбира се, сценарии се правят не само по книги, по сюжети за филми, театрални пиеси. Сценарии се правят, например, за тържества. В журналистиката също има сценарии, например, когато се подготвя снимането на едно интервю или да се направи някакъв репортаж, има тъй наречения сценарен план. Това, което обаче го отличава от сценария за киното, за телевизията, е, че там са отбелязани най-важните неща и насоки, по които ще върви сценичното действие. За разлика обаче от журналистическия сценарий, сценария, който е за киното и за телевизията, трябва да бъде много точен, много детайлен, тъй като от това зависи успеха на крайния продукт, а и не на последно място, тъй като в подготовката за снимките на един филм или на театрална пиеса, да речем, е свързана с работата на изключително големи групи хора, на големи екипи. В по-широк смисъл сценарий се използва и, например, за концерти, за раздаване на награди, за светски събития, да речем. В днешно време даже, например, и за такива неща като сватбени тържества или рождени дни. Някои хора предпочитат всичко предварително да са си отработили като сценарий. Сегашната форма на сценария се заражда през 20 век. Мисля, че на всички е ясно защо, защото тогава всъщност се появява сценарното изкуство, киното. Телевизионният сценарий е най-младият литературен вид. В неговата структура доминира визуалната страна на действието. Тук е редно да кажем, че от една страна сценария първоначално е всичко това, което трябва да присъства като текст, за да се започнат конкретните снимки, но заедно с сценария, който се изработва от драматурга, тук работи и режисьора много често. Понякога сценария на режисьора в известен смисъл се отклонява от сценария, който първоначално е дарен от авторите на текста. Две основни партитури трябва да присъстват във всеки сценарий. Едната е звукова, т.е. описание на всичко това, което ще се чува, и другата е зрителна, всичко, което ще се вижда. Понякога това, което ще се чува и това, което ще се вижда, може да не е в хармония, а съзнателно да се търси контрапункт и противоречие, да се предизвикат определени резултати като реакция от страна на зрителя. Това увеличава и конфликтността, напрежението, но се открива една възможност не всичко директно да бъде казано с това, което ще се представи пред зрителя. След като вече сте решили каква история ще разказвате, защото в основата на всеки сценарий всъщност стои умението да се разказва добре, да се разказват интересни истории. И то не само чрез думите, но и с средства на аудиовизуалната техника, която е доста развита в днешно време. След това, че вие сте нахвърляли основните неща, които ще разказвате и това, което си готвите да снимате, това е създаването на така нареченото експозе. Значи вие с, да кажем, един кратичък текст обяснявате основните неща,
които ще се случват в вашия медиен продукт. Разбира се, все още не сте отишли към обличането на сценария с конкретни реплики или с детализиране на всички от тези елементи, които участват в направата на сценария. Jump in the wildest and the most insane. Здравейте и добре дошли в Репорта и на Академията. Аз се казвам Милен Младенов. В предишния епизод си говорихме за това колко важно нещо е възникването и формирането на първоначалната идея. Днес ще се опитаме да разгледаме процесът, който ще превърне тази първоначална идея в един по-специфичен текст, а именно сценарият за вашето кратко филмче. Ако случайно сте пропуснали да видите предишния ни епизод, горещо ви препоръчваме да го направите и след това да се върнете. Не случайно в първият епизод говорихме за сценарият като за текст, който ще послужи за такъв. Това не беше случайно, тъй като вашия сценарий може да бъде далеч по-свободен и да не отговаря на някои от най-строгите изисквания за брой на страници, форматиране и така нататък. Въпреки това обаче ще ви покажем някои основни стъпки, които ще ви помогнат да направите сценария така, че да ви харесва и във формат, който е удобен за самите вас. Преди да пристъпим към тези основни стъпки, е най-добре да се опитаме да разберем какво най-общо представлява сценарият. Това, разбира се, е най-изключително обширна и доста сложна тема, но въпреки това ще се опитаме да ви дадем някои от основните и най-необходими насоки, които ще ви помогнат в това. Би могло да се каже, че сценарият представлява специфичен текст, който силно кореспондира с визуалното. Чрез него трябва да се опитаме не просто да кажем, а да покажем идеята си. Най-често сценарият включва в себе си диалог и описание, като под описание най-общо се има предвид самото действие. Друга важна особеност на сценарията е, че представлява разказ, който най-често се случва в контекста на някаква драматургична структура. Вероятно това ви звучи доста сложно и е разбираемо. За нуждите на предизвикателството Репортин и за това предаване, разбира се, ще ви предложим една доста по-обща, но според нас изключително ценна препоръка. Това, което ви съветваме, е вашият сценарий да притежава три неща – начало, среда и край. Колкото и тривиално да ви звучи, това е едно от основните, но въпреки това изключително често пренебрегвани условия, когато се правят кратки филми. Първото и най-важно условие за да съществува един сценарий, разбира се, е наличието на първоначалната идея. За тази цел, както си говорихме и в първият епизод, е необходимо да си отговорите на въпросът какво за вас е свободата. Този отговор естествено е и най-важното нещо, тъй като той ще се превърне в основната тема или теза за вашия сценарий. Основната тема или теза представлява това, което вашият сценарий иска да покаже или докаже. Тя е изключително важна и трябва да ви ръководи през целият процес на писането. В тази връзка вижте един бърз съвет. Когато пишете сценарият, е много важно на видно място да разполагате с основната му теза. Това може да направите по много и различни начини, но ние ви предлагаме ето този. Запишете основната теза или отговорът на това какво за вас е свободата и я поставете на видно и удобно място. Тя трябва да остане там през целият процес на писането и редактирането. Това е полезно, тъй като ще ви помогне да се концентрирате и да не се отклонявате излишно. След като вече сте изяснили основната идея или това, което искате да покажете или докажете чрез вашия сценарий, е време да пристъпите към следващата стъпка, а именно да решите как точно да го направите. С други думи, време е да изберете конкретната история за вашия сценарий. Записвайте различните идеи за конкретна история, които имате, с максимална дължина от едно или две изречения. Синтезирането на вашата история в едно изречение се нарича логлайн. Предимството на това да разполагате с много и различни истории в синтезиран вид е следното. Лесно и бързо може да проверите дали те съвпадат с вашата основна теза. Още пък по-лесно може да изберете най-подходящата за вашия сценарий. Следващата стъпка е да развиете избраната от вас синтезирана история в малко по-дълъг текст. Този текст най-често се нарича treatment. Най-често се пише преди да започнете да създавате диалогът и самият сценарий. Неговата цел е да създаде една обща рамка за това какво се случва във вашата история. Най-често се пише в трето лице. Според нас създаването на treatment ще ви бъде изключително полезно поради две причини. На първо място ще можете лесно и бързо да проследите дали вашата история показва или доказва основната теза на вашия сценарий.
На второ място, разбира се, ще може да проследите дали историята ви има начало, среда и край. Следващата стъпка е свързана с началото на същинското писане на вашия сценарий. Тук отново ви съветваме да напишете историята си без да се съобразявате с стил, повторения, правопис и така нататък. Записвайте всичко, което ви хрумва на момента, с много детайли и различни идеи. Не позволявайте на нищо да прекъсва креативният процес на писането. Разбира се, след като вече сте написали вашата история в общ вид, следва редактирането и пренаписването. Този процес често пъти отнема повече време от самото писане на сценария. Много е важно при първата редакция отново да се опитате да пренебрегнете грешките в правописа, стилът, повторенията и така нататък. Фокусирайте се върху самата история, премахнете ненужните неща, добавете нови и така нататък. След като свършите с тази първа редакция, пренапишете сценарият на чисто. Ако смятате, че е необходимо, редактирайте и добавяйте отново и отново. След като приключите с финалната редакция на вашия сценарий, ние ви съветваме да го дадете на ваши роднини и близки приятели. Попитайте ги за тяхното мнение. Разберете дали след като са прочели сценарият, са разбрали вашата основна теза. Попитайте ги дали има нещо, което не им е станало ясно, нещо, което не им е харесало и така нататък. Имайте предвид, че критиките не бива да ви отчаиват или смущават, тъй като те са просто мнение, а не факт. Преди да започнете да нанасяте корекции по вашия сценарий на базата на чужди критики, премислете отново. И най-важното, опитайте се да бъдете честни към себе си и към другите. Това беше всичко за този епизод на Reporting Академия. Не забравяйте да посетите нашия сайт reporting.bg, където вече може да задавате и вашите въпроси. Не забравяйте да посетите нашата страница във Facebook, както и разбира се се запишете за нашия YouTube канал. И последно, но не на последно място, не забравяйте да проверите описанието под този клип. В него ще намерите линк към сайт, където може да видите как са написани и да прочетете пълните сценарии на някои от вашите най-любими филми. Също така ще намерите линк, чрез който може да изгледате най-добрият и според нас най-пълен видеоурок, свързан с писането на сценарии. Толкова за сега, ще се видим в следващия епизод, а до тогава. Правете добро и гледайте български филми. Любопитно е, че когато в зората на киното, по времето на още нямате кинематография, сценария тогава не е имал как да бъде представен на един разгърнат диалог. По това време той предимно описва визуалните действия в кадри и начина на тяхното подреждане или смесване на края, като често повтарят това, което вече се е видяло, защото няма как по друг начин да се постигне този изобретателен ефект, да запсеща публиката какво точно се е случило преди това. Романистите, които пишат за телевизията в днешно време, се придържат повече към така начин литературен сценарий, а режисьорите, които сами си пишат сценариите, обикновено слагат свои специални означения, които дешифрират литературно след снимането, ако сценария трябва да се участва в отделна книга. Такива сценарии описват готовия филм, а не представят вярно рукопис. В днешно време се появи един нов литературен вид, така начинът кинороман, който е съобразен мост между литературата и киното. Киноромана детайлно и визуално са описани събития, разказани с поетичен език. Понякога литературата влияе на филма, а в днешно време се забелязва обратен процес. Мисля, че сме свидетели на това, как понякога неизвестни художествени текстове или недостатъчно успешни художествени текстове стават едни много успешни филми. Но разбира се, и понякога един филм може наистина да се окаже много лоша версия на определен художествен текст. Здравейте и добре дошли в Reporting Academia, аз се казвам Милен Младенов. В предишните два епизода говорихме за сценария и ви предложихме някои основни стъпки, които е препоръчително да следвате, когато го пишете. Днес продължаваме по темата, но ще се фокусираме върху някои по-важни технически особености.
Ако сте посетили някои от сайтовете, които ви препоръчахме в миналите издания, вероятно сте забелязали, че сценариите, публикувани там, са форматирани по по-особен начин. Няма как да не са ви направили впечатление началните пояснителни редове, изписани с главни букви. Действието, героите, позиционирани в средата и също изписани с главни букви. Диалогът, разположен непосредствено под тях и така нататък. Това е така, тъй като във филмовата индустрия съществуват стриктно определени правила за форматирането на сценария. Те водят началото си от времето, когато за писането му са се използвали пишещи машини, а не компютри. Това е една от причините за избора на точно определен шрифт и размер, когато трябва да се напише един професионално изглеждащ сценарий. Неговото предимство е не само в това как изглежда, а че форматиран по този начин, сценарият представя и предоставя много по-лесно и бързо както историята, така и техническата информация, свързана с нея. Писането и форматирането на сценарии чрез стандартни програми за текстообработка е изключително трудно и почти невъзможно. Лично ние ви съветваме да не използвате този метод, тъй като ще отнеме много време, а и ще ви попречи да се фокусирате върху креативния процес на писане. Разбира се, съществува професионален софтуер за форматиране на сценарии, но за съжаление тези програми са платени и изискват определено време, за да свикнете да работите с тях. Точно поради тази причина, ние от Репорти и на Академията ви предлагаме едно бързо, лесно и безплатно решение и то се нарича Celtics. В днешното издание на Репорти и на Академията ще имате възможност да видите първата част от нашата поредица с видеоуроци. В този първи урок ще разберете как да използвате програмата Celtics, за да напишете и форматирате вашия сценарий. С нейна помощ може да направите и още много други полезни неща, но повече за това в следващите епизоди. Сега ви пожелаваме приятно гледане! Здравейте и добре дошли в видеоуроците на Репорти и на Академията. Днес ще ви покажа как да си служите с програмата Celtics. Разбира се, това с което ще започнем е как да си я свалите и как да инсталирате. Това се случва много просто. Просто написвате в Google Celtics, което ще ви препрати към официалната страница на програмата. Оттам, разбира се, е изключително просто и лесно. Искам да отбележа, че програмата съществува и в онлайн вариант, т.е. може да използвате когато сте на път с вашият мобилен телефон или когато пък имате компютър, на който не е инсталирана програмата. Тя разполага с почти всички опции на столната програма, но днес няма да се занимаваме с нея, тъй като един от недостатъците е, че все още е изцяло на английски. Влизането в сайта става много лесно посредством вашият имейл. Ето тук ще ви демонстрирам. Тук въвеждате вашият имейл и парола, която вие си изберете. Съответно трябва да отидете на софтуер и да изберете десктоп, т.е. на столната версия. По тази таблица за Celtics Plus ще намерите и линкът за безплатната версия. Тя е напълно достатъчна и има всички опции, които са ви необходими. Кликвате върху линка Download, виждате, че това е версията за Windows на български. Точно тази версия ви е необходима, тъй като все пак ще пишете вашия сценарий на български. Кликвате Download, аз разбира се няма да я свалям, тъй като вече съм го направил. Затова ще пристъпя направо към инсталаторът. Ето го инсталаторът, отваряте го. Следвате стъпките и инсталирате, изключително просто е. Аз няма да го правя в момента, тъй като вече съм го направил. Направо ще отворя програмата и ще започнем. Хубавото е, че програмата идва и с примерни проекти. Например, проектът за филм включва в себе си сценарий, сториборд, разкадровка, различни видове скици, дневни програми и така нататък. Има възможност за създаване на комикси, записане на пиеси и така нататък. Ние, разбира се, ще се фокусираме върху създаването на филм. Както виждате, първото нещо, което се отвори тук е сценарий. Виждате, че това е сценарий за филм по романът Магиосникът от Оз. Към него имате сториборд, програма, самият роман и така нататък. Тук има и, разбира се, публикувана пиесата. Но няма да се занимаваме сега с тези работи, ще се концентрираме върху самия сценарий. В случая първото нещо, което виждаме е този пояснителен ред. Неговата цел е да ни даде информация къде и кога се случва действието във филмът. Тези съкращения са същите и на български, след малко ще ви демонстрирам как се прави.
подобен сценарий на български език. В случая съкращението екстериор касае действие, което се случва на открито. Тоест, в случая виждаме, че това е правилно, тъй като действието се случва в гора и разбира се, се случва през деня. Под този характерен първи ред, или в случая вече ще го наричаме заглавие на сцена, под заглавието на сцената следва и действието. Както виждате, когато кликна върху него, тук автоматично излиза и самата опция. В действието виждате и имената на героите, които са с главни букви. В случая те са с различен цвят, тъй като им е поставена бележка. Може да поставяте бележка върху всяка една от думите в вашия сценарий. И все пак слизаме надолу, виждаме персонажът или нашият герой, който е с главни букви, позициониран в средата, и под него, виждате, когато кликна, е самият диалог, който е позициониран и форматиран по точно определеният и правилен начин. Сега ще се опитаме да създадем един такъв текст. За целта ще трябва да направим нов проект. Това се случва последният начин. Кликваме върху файл и му задаваме нов проект. В случая проектът ни ще бъде за филм и автоматично Celtix създава за нас сценарий. За да ви покажа колко лесно се използва падащото меню и как бързо и лесно може да напишете сценарият си посредством него, ще започнем да пишем, да кажем, примерен сценарий за епизод от Репортери на Академията. Отново започваме по подразбиране с заглавието на сцената. Това е първото нещо, което трябва да напишете. И сега ще въведем къде и кога се случва. Тъй като се снима в студио, това означава интериор. Репортинг студио. Не натискам нито Shift, нито Caps Lock. Всичко се случва автоматично. Space, тире. И кога се случва действието? Действието се случва през деня. За да премина към следващата опция, натискам Enter. Автоматично програмата ми задава, че мога да започна да пиша действие, и това е чудесно, тъй като именно това ми трябва. Като действие бихме могли да напишем следното нещо. Водещият поздравява Вява зрителите, например, гледайки към камерата. Може би ще допускам някакви грешки, но това не бива да ви прави впечатление, тъй като се опитвам максимално бързо да пиша в момента. Окей, точка. Отново натискам Enter и въвеждам персонаж. Това в случаят е водещият. Отново натискам Enter и автоматично програмата ми дава възможност да въвеждам диалог. Така че диалогът може да бъде следният. Здравейте и добре дошли в Репорти на Академията. Изпуснах едно на. Веднага го добавям. Оставям многоточие, например, за да променим по някакъв начин хода на събитията. Отново натискам Enter и въвеждам, да кажем, не персонаж, а действие. Може би, за да мога да ви покажа всички точки, ще преминем към една малко по-фантастична история. Постепенно погледът му се премрежва, улюлява се, губи равновесие, равновесие и пада. Точка. Въвеждаме нова сцена, отново чрез заглавие на сцена. Нека този път, да кажем, тя да бъде екстериорна. Въвеждам просто буквата E и съкращението излиза автоматично. Например, нека тя да бъде на плажа и отново да се развива през деня. Отново водещият лежи с затворени
очи на плажа, на лицето му е изписана даже блажена усмивка. Постепенно обаче осъзнава, че това, което блести в очите му, не е слънцето, а огромен прожектор. Виждате, създаваме действие. Натискам отново Enter и въвеждам персонаж. Това отново ще бъде добре познатият водещ. Тук ще ви покажа една по-интересна опция, която отново ще натисна Enter, разбира се, за да я въведа. Винаги, когато въвеждате нещо ново, трябва да натиснете Enter. Тук е описана като в скоби. Значи тази опция се използва, когато искате да опишете някаква характерна емоция, която вашият герой изпитва в момента, в който казва своите думи, реплики, или пък когато вашият герой говори зад кадър, т.е. чувате неговият глас, но не го виждате. В случая ще използвам емоция, например втрещен. Нашият герой е втрещен. Отново натискам Enter, диалог, или в случая това са неговите реплики, без значение. Например, пак ли сънувам? И отново натискам Enter, за да завършим тази невероятна история с отново интериор, Reporting Studio Den, водещият. Отваря очите си и се изправя. Продължава с репликите си. Точка. И отново мога да въведа, разбира се, персонаж, отново водещия диалог и така нататък. Общо взето, докато записвахме тази фантастична и дори фантастично тъжна история, видяхте колко лесно се случва създаването на сценарий с помощта на Celtics. Тук съм изпуснал един спейс, веднага мога да го добавя. Вероятно има правописни грешки, но няма никакво значение това. Виждате тук отстрани в левия тъгъл имате индекс с отделните сцени. Ако кликнете два пъти върху сцената, вашият курсор автоматично ще отиде там. И общо взето е това. Това, което забелязвах, за съжаление, е, че тази удобна опция за автоматично създаване на PDF документ в българската версия не работи. В английската се случва много лесно и бързо, но тук не работи. Затова аз успях да открия две опции, които можете да използвате. Всъщност три опции. Първата е директно да отпечатате вашия сценарий, което може да се случи, ако имате принтер, но все пак аз ви препоръчвам да имате и електронна копия на сценария, така че ще преминем към следващите две опции. Отново кликвате върху сценарии и опцията, която трябва да изберете, е генериране на сценарии. Натискате на генериране на сценарии и тук, разбира се, записвате някакво име, например фантастично и тъжно, и запазвате. Проблемът е, че когато отворите сценарият, ще видите, че има проблеми с форматирането. Ето тук виждате, че водещ веднъж е с малки букви, веднъж е с големи букви, тук отново има някакви проблеми с форматирането. Не че особено страшно, но лично мен това не ми допада, така че ще ви покажа
по-добрият вариант според мен. Този текст може да отворите с Notepad, с Word, с каквото пожелаете. Ще го затворя и ще ви покажа другият вариант, който според мен е много по-добър. Другата опция е следната, да си изтеглите някакъв PDF creator. В случая аз използвам ето този. Влизате на страницата и изтегляте го, абсолютно безплатно е. И след като го изтеглите и качите на вашия компютър, ще видите как в опцията за отпечатване ще ви излезне и той. Селектираме го и даваме ОК. След това ще видите, че вашия сценарий може да бъде запазен като PDF документ. Отново задавате някакво заглавие. Фантастично и тъжно. Давате запази или сейв и автоматично Nitro PDF ще се отвори и ще може да видите вашия сценарий, който е форматиран по съвсем правилен начин. Предимството на това сценарият ви да е в PDF формат е, че когато го принтирате или го давате на различни хора, няма как да се случи проблем с това, ако някой промени нещо, тъй като просто няма да има тази възможност. Лично според мен това е най-добрата опция, за да запазвате вашите сценарии от Celtics. Още нещо, което пропуснах да ви кажа, от опциите на сценарият можете да кликваме върху сценарии, опции на форматиране и можете да добавяте и номерация на вашите сцени, ако смятате, че така ще ви е по-удобно. Ами това е първият видео урок от Reportin Академията. Разгледахме програмата Celtics. Надявам се, че ще ви бъде полезна и че ще ви свърши работа. Аз лично ви съветвам да използвате програмата Celtics, тъй като, както видяхте, тя създава много бързо и лесно професионално изглеждащи сценарии. А пък още по-хубавото е, че това се случва напълно безплатно. Това беше всичко за този епизод на Reportin Академията. Не забравяйте да проверите описанието под този клип, където отново сме ви поставили интересни линкове. Днес имаме и специална изненада за вас. Посетете нашата Facebook страница, харесайте я, напишете ни нещо на стената и оставете ваше имейл. Ние ще ви изпратим линк, откъдето не само може да прочетете, но и да си изтеглите в PDF формат копия от сценария на Черния рицар Възраждане, последния филм от трилогията Батман на Кристофър Нолан. Това копие се намира изключително трудно и е предоставено изцяло с учебна цел. Убедени сме, че ще ви бъде изключително интересно и полезно. И докато го четете, не забравяйте все пак от време на време да посещавате нашия сайт reportin.bg, където качваме интересна информация, свързана с конкурса. Толкова за сега, а и толкова по темата за сценария. Аз ви оставам до следващия път, а до тогава. Правете добро и гледайте български филми. В днешно време с превръщането на киното в индустрия, защото наистина е такава, се появяват и много софтуерни продукти, които са свързани с написването на сценарии. Има такива програми специални, компютърни, с които се пише сценарии. След малко ще видите едно кратко клипче, някъде около 20 минутки, в което детайлно се описва всяка стъпка от сътворяването на сценария именно с една такава програма. Тя е професионална програма. Използват тя не само хора, които се обучават в успешно писане на сценарии, но тези програми, те са лесно достъпни и може да използва всеки, дори вече мисля на едно професионално ниво, ако действително той работи в тази сфера. Сценарият, накрая да обобщим, е всъщност един документ, който очертава всеки звуковизуален поведенчески езиков елемент, необходим, за да разкажа една история. Но пак ще го вторя. Вие трябва наистина да имате умението да си служите с думите и умението да разказвате интересни истории. Как се проявява тази способност за писане на интересни истории? Значи вие можете да сте един много информиран човек, един много знаещ човек, но също време бъдете един изключително скучен разказвач. Тук всъщност се появява дарбата и таланта на този, който пише сценария. Аз ще изброя всички основни елементи, които трябва да включва сценария. Там дъската зад мен всъщност с
съм направила така, че да илюстрирам какво представлява сценария, ако вие си го пишете сами, с подръчни средства, без да прибягвате към програма или към някакъв софтуер за създаване на сценария. Значи първият елемент, това е сцената. Какво означава описанието на този елемент? Както съм разграфила полето на 3, в най-лявото поле вие там трябва да опишете с големи подробности как точно ще изглежда мястото на действието, в което ще се случи събитието вие, което ще представите. С всички детайли и подробности, като започна това, кое е време на деня, какъв е сезона, да речем, къде точно се намира това място. Абсолютно всички елементи от това описание трябва да сте го конкретизирали в това поле. Следващото нещо, което трябва да конкретизирате тук, е точно как ще показвате нещата. Какъв е ракурсът на вашето наблюдение? Вие ще показвате просто или ще представите събитието през очите на своите участници. Освен това, тук трябва да се уточни и в какъв план ще върви снимането. Дали вие ще започнете, например, разказа си визуално с един общ план, с един далечен план, след което постепенно ще влезете, ще доближите плана и ще отмите плана на изображението или, например, ще изберете обратния път. Това също трябва да бъде конкретизирано, за да може онзи, който стои зад камерата, вие преди това да сте му дали насоки и той да си свърши спешен акт и да се стигне до резултата, който очаквате. Вторият елемент е така нареченото действие. Това означава, вие с абсолютно всички детайли да сте описали действията на вашите герои, на вашите участници. Какво точно ще извършате пред камерата в определена сцена, в определен кадър. Следващия елемент, това е диалог. Диалога, въвеждането на героите и записването на конкретните реплики, които ще казва всеки един от тях. С най-големи детайли. Тук е да кажем, че когато сменяме плана на изображение с камерата, колкото по-крупен е плана, колкото той повече се увеличава, това означава, че имаме едно нарастване на напрежението в действието, което представяме. Следващия елемент, това са описанията, например, които се вмъкват като допълнителни в страничното поле. Това са какви неща? Ми могат да са спомени или разказ в разказа, да речем за някакво минало събитие. Ретроспективно, разказвайки основната история, вие да вмъкнете там в сценария разказ за някакво минало вече събитие или действие, но това също трябва да бъде отразено в сценария. Следващото нещо, като елемент задължителен от сценария, така нареченият екстеншън, той е не само описание на облеклото, прическите на героите, примерно някакви по-специфични черти от техния външен вид, но и това е нещо конкретно от обстановката, интериора. Много важно нещо е в сценария, във всеки един момент детално да бъде посочено какви ще са не само визуалните, но и звуковите ефекти. Каква музика ще съпътства или евентуално там какво ще се чува, примерно ровна река или звуци от улицата, да речем. Някакви такива детайли, вие трябва също и това нещо да го отразите в сценария. Третия елемент от сценария се нарича преход, който се изразява в това, че от една към друга сцена, например, вашето преминаване от една към друга сцена може да бъде или плавно, а другия вариант е да бъде внезапно, нали, при екстремни обстоятелства или светкавично. И накрая, като последен елемент на сценария, присъства така нареченият изстрел. Изстрел, това разбира се е метафорично казано, казва се, че това е всъщност действието, което стои в центъра на разказа, което акумулира всички събития. Значи, когато вие разказвате добре, когато има една добре разказана история,
в центъра на изложението този изстрел всъщност се постигнат именно чрез това, че вие успешно сте успели да внушите кое е всъщност основното нещо, за което разказвате, а не просто да се отдави това основно нещо в другите детайли, описания и другите елементи от сценария. Онова, което е част от занаятчийството в писането на сценарии, е свързано с така наречената разкадровка. Значи вие във всеки кадър трябва подробно и детайлно да сте си описали какво там ще се казва, как ще се облече на героите, каква е обстановката. Всички тези неща, като елементи на сценарията до момента е писан, трябва да са разпределени на отделни кадри. И вие всъщност да знаете, вашия филм горе-долу с каква продължителност ще бъде, колко кадъра, колко сцени вие ще снимате и после как ще ги свържете. Но това нещо се обмисля предварително. Не защото пречи, евентуално ако размислите по време на самото снимане на вашия филм, как да го направите, че би могло да попречи, но всъщност е важно още в началото да се има предвид това нещо. Когато се създава текста на сценария, тъй като това се предполага, че не е някакъв бърз светкавичен процес, е добре да си организирате нещата в така наречената работна книга, където да си разпределите полетата в тези три основни части, които ви предложих в началото, да умислите детайлите кадър по кадър, да разпределите пространството в помещението, примерно и в открито пространство, където ще снимате, и да знаете във всеки един момент в кадъра в какъв план ще снимате, до най-малкия детайл, за да може след това наистина резорт да не ви изненада с това, че нещата не са се получили добре. Ами, накрая, успех на всички, които ще се готвят да направят своя първи сценарий за филм. Според Google, най-добрият български филм е Козия рок на Методи Андонов. Последните коментари за филма идват от Аржентина, Гърция, Австралия, Испания. Срещаме името на режисьора Георги Дюлгеров. Козия рок е наречен български еквивалент на италианския неореализъм. Хим на простотата. Задължителен за гледане европейски шедьовър. Класически филм за изучаване в киноуниверситетите. Откъде идва нестихващия интерес към Козия рок? Каква е драматургичната структура на филма, която гарантира популярността му и до днес? Как се пише сценарий за най-добрия български филм? Историята за Козия рок идва от митичната Родопа планина. Родопите са родното място на тракийските култови към Морфей и Дионис, култове в основата на зараждането на лириката и драмата. Орфей, великият певец, оживяваш природата с песните си и отказът му да приеме смъртта и загубата на любовта си. И Дионис, богът на хаоса и необуздайните сили на природата. Трагедията се ражда, като стремеж да се създаде ред в хаоса на природата и да се обуздаят тези сили. В началото са ритуалните жертвоприношения в чест на Дионис. Мъже с кози, рога и маски пеят песента на козела – трагедия. Противоречието и баланса между хаоса в природата и реда в човешката цивилизация са заложени в генезиса на културата. В раждането на трагедията Ницше определя двата полюса на противоречие. Аполон – символ на реда, индивидуалното над общото, градивното, съвършенството на формата, живота като илюзия. И Дионис – символ на хаоса, инстинктите, разрушението, индивидуалното погълнато от общото. За Фройд цялата човешка култура се гради върху баланса между инстинктите за живот и инстинктите за смърт. Това е и древната източна идея за хармония, синтеза на противоположностите. В стремежа си да създава смисъл в света, психиката ни ражда архетипни образи в колективното подсъзнание на човечеството.
Тези структури са генетично заложени в хората, които реагират инстинктивно при задействането им. Вечните истории пътуват във времето, създавайки душевно състояние на хармония и покой, както в древността са правили жертвоприношенията към Дионис. Героят с хиляди лица е книгата, в която Джозеф Кембъл извлича архетипните структури като стабилни драматургични схеми. Един от учениците на Кембъл промени завинаги киното с орфическия мит за героя, готов да разруши света в отмъщението си към съдбата от него любимата му. Същия мит откриваме и във филма Козия рог. От стотиците системи за писане на сценарии, които намирам по интернет, събирам общите принципи в една опростена схема, която да приложа върху структурата на Козия рог. Целта ми е да открия съвпадение в някои от основните точки на въздействие. Дали филма Козия рог отговаря на тази структура? Това би обяснило драматургичния принцип на подсъзнателно въздействие на филма. Според драматургичните схеми, тези точки ще ми помогнат да открия външната и вътрешната мотивация на героя и в края темата на филма. Сам ли си, бре? Саврам, Садам, Сопашки, Скопита. На мира, чули? Мария!
От времето на Троянската война и ябълката на Афродита в изкуството влиза темата за откраднатата красота. Красотата като висша цел, вечно желание и обект за притежание. Притежание, което я унищожава. Дали красотата ще спаси света, ако не може да спаси себе си? Мистерията на красотата е в виртуалната и природа. Рожба на въображението, илюзия за божественост, тя е извън материята, съществува само като илюзия, надежда, обещание за щастие. Не красотата сама по себе си, а историите за красотата носят това обещание. Историите за красотата са тези, които спасяват света. And touch the sound of silence. С вечната тема за откраднатата красота, филма Козия рок оставя един отворен въпрос в българското кино. Сред коментарите за филма случайно попаднах на името на Георги Дилгеров. Не е случайно, че точно негов филм поставя този въпрос отново. Филм, в който красотата отново се появява като лястовица на надеждата и обещание за щастие. Thank you.